Грауско хоро. 2/4 тактов размер. Един такт броим. Раз и два. Хорото се състои от 10 такта. Да го видим. Раз и два, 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 раз и два. Изходно положение на тялото с гръб към посоката на движението вдясно по кръга. Първи такт. На раз. Подскок на левия крак, като едновременно с това десния се свива. На и. Десния крак стъпва до левия, левия се отделя от земята. На два. Прескок на левия крак. Втори такт изпълняваме като първи. Раз и два. Раз и два. Да направим двата последователни такта. Раз и два, раз и два. Раз и два, раз и два. Трети такт. Движение ръченична. На раз. Нисък прескок на десния крак по посока на движение на хорото. На и. Нисък прескок на левия крак напред. На два. Нисък прескок на десния крак напред. Четвърти такт. На раз прескок на левия крак назад. На и. Прескок на десния крак на място. На два. Прескок на левия крак напред. Да направим от първи до четвърти такт. Раз и два, раз и два, раз и два, раз и два. Раз и два, раз и два, раз и два, раз и два. Пети такт. На раз, скок на двата крака, като тялото е обърнато към центъра на хорото. На и. Левия крак се свива нагоре. На два. Левия крак изпълнява спусък напред. Да повторим пети такт. Раз и два. Раз и два. Шести такт. На раз подскок на десния крак, левия е изнесен в свивка. На и. Левия стъпва до десния. На два. Десния изпълнява прескок пред левия. Седми такт. На раз подскок на десния крак, левия се свива. На и. Левия стъпва до десния. На два. Десния изпълнява прескок зад левия. Да свържем пети, шести и седми такт. Раз и два. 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 Осми такт. На раз скок на двата крака. На и. Пауза. На два. Десния крак се свива горе. Девети такт. На раз чукче на двата крака. На и. Десния крак се свива нагоре. На два. Стъпка с десния крак пред левия.
10 такт. На раз чукче на двата крака. На и левия се свива нагоре. На 2 стъпка на левия крак пред десния. Да повторим тези 3 такта. Раз и 2, раз и 2, раз и 2. Раз и 2, раз и 2, раз и 2. Да свържем цялото хоро. Раз и 2, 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 раз и 2. Раз и 2, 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 раз и 2. Описание на ръцете. Хват за пояс. А сега да видим отново хорото. Раз и 2, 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 раз и 2.